Добър вечер, уважаеми зрители и честит празник! Днес е денят на Шумен. Започва централната емисия новини на телевизия Шумен. С мен Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното от днес. На 11 май отбелязваме празникът на Шумен. С тържествена сесия Общински съвет Шумен почете празникът на града. Връчиха почетните звания и наградите на Шумен за изкуство и култура. На 11 май отдаваме заслужена почет към плеядата светли и будни личности, отдали съзидателна мисъл и енергия за просперитета на нашия град. Вижте как започна празника 11 май, деня на Шумен. Благоденствено е, мирно е жите, здраве же и спасение, и во всем благо е поспешение подаш Господи. Молебен за здраве постави началото на честванията в най-празничния за Шумен ден. Заслужили с постиженията си шуменци издигнаха знамената пред сградата на общината. Главен старшина Анна Стоянова, която беше част от екипажа, който плава на мисия до Антарктида, върна на кмета знамето на Шумен, което беше развято в българската база на остров Ливингстън. Освен славно минало, Шумен има и достойно и динамично настояще, обърна се към шуменци кметът професор Христо Христов и подчерта, че хората са най-ценното, което този град притежава и те са гарантът за бъдещето. И за това бъдещето на Шумен е наша отговорност. Уважаеми се граждани и гости, нека този празник да бъде извод на разбирателство, сътрудничество и упорита работа за бъдене. Нека да преодолеем различията си и да сме полезни на общността. Нека този празник да ни вдъхновява, да обичаме Шумен и да мерем за него. 11 май е обявен за ден на Шумен заради това, че през 1813 година тук се е провело първото гражданско честване на светите братя Кирил и Методий. С празнична сесия и Общинския съвет отбеляза деня на града. По време на изказванията си представителите на местната власт отбелязаха важността на днешния ден и дадоха заявка за работа за просперитет в бъдеще. Вижте още в репортажа на Красимир Кънчев и Добромир Дочев. Почетният гражданин на Шумен и дългогодишен хореограф Красимир Савов бе част от тържествената сесия на Общински съвет Шумен. По думите му, днешният ден е знаков. 11 май, както знаем, това е първото честване на празника Свети, Свети Кирил и Методий, и е, за мен е по-важен, че наследихме този празник от много-много достойни хора, които са го празнували преди нас, и това е чест за нас и за мен. И се радвам, че вече малките, младите знаят, от тук започва България и празника на Шумен. В присъствието на много граждани, заслужили шуменци и гости от побратимения на шумен-унгарски град Дебрецен, председателят на местният парламент и кметът отправиха своите поздрави за празника. Днешният ден е повод за гордост и удовлетворение, самочувствие и надежда за постигане на по-големи успехи. Повод да си спомним и почетем всички благодетели на нашия град. Нека живеем отговорно със смисъл за днес и утре. С достоинство да пазим и предаваме на идните поколения традициите си, обединени от отговорността да съградим достойно бъдеще за децата ни. Бидейки шуменци, ние и днес носим в себе си това величие. За всички нас това не е само градски, но и личен празник, защото е празник на общите усилия да имаме проспериращ град.
И тук е истинското предизвикателство, пред което всички сме изправени в настоящият момент. Да превърнем Шумен от град със славно минало в град с обещаващо бъдеще. 11 май е определен за Ден на Шумен с решение на Общинския съвет от 2000 година. Емисията новини на телевизия Шумен продължава с още теми, свързани с днешния празник на града. Наградата на Шумен за изкуство и култура за 2023 година беше връчена на носителите по време на тържественото заседание на Общинския съвет. Вижте кои са лауреатите в репортажа на Лилия Вълкова. По време на тържествената сесия първи своята награда получиха бившият кмет на Шумен Александър Узунов, хирургът академик Дамян Дамянов и предприемачът Фикрет Индже. За своите големи заслуги към града те са удостоени с най-високото отличие – почетния знак «Ключ на град Шумен». Щастлив съм, че съм част от живота на този град. Вярвам, че за всички нас Шумен ще биде и за напред кауза и съдба. Бидете здрави! Наградата на Шумен за изкуство и култура беше връчена по 7 направления – индивидуални и колективни награди. В раздел фотография, видео и кинотворби са отличени Станчо Пенчев и Добромир Добрев от телевизия Шумен, които са авторите на документален филм «Времето на Войников». С празник на всички шуменци! Да ви кажа, направихме този филм не само свързан с кръглата годишния на този велик българин, но и защото ни вдъхнови неговия опит. Сега предстоят в България избори, тук има настоящи и бъдещи политици. Следвайте примера на тези велики българи. Благодаря ви. За изключителните му заслуги в областта на журналистиката и публицистиката беше удостоен посмъртно с почетен знак на кмета на община Шумен, журналистът Красимир Крумов. И аз не съм се подготвила да кажа нищо, но искам да ви кажа две неща. Първото е, че приемам тази награда с тъга и гордост. Другото нещо е, че човек е жив, докато споменът за него е жив. И искам да ви призова да бъдем добри, вярвайте в доброто, правете добро и то ще ви се върне. Всички наградени за своя труд и всеотдайност през 2023 година си направиха обща снимка за спомен в сесийната зала. Цветно дефиле постави красиво начало на националния фестивал на мажоретния танц «Мадърски конник». В тази годишното издание над 450 мажоретки ще представят композиции в състезателната програма. С ефектни костюми под ритъма на духовата музика мажоретни състави от цяла България дефилираха по централния булевард Славянски за началото на националния фестивал «Мадърски конник». Парадът на грациите с помпони и батони завърши пред сградата на общината, където състезателките бяха приветствани от кмета на Шумен професор Христо Христов и неговия екип. Тази годишното издание на националния фестивал на мажоретния танц «Мадърски конник» Купа Шумен участват близо 470 мажоретки от цялата страна. 10 състава на домакините от Шумен с над 220 състезателки влизат в надпреварата за призовите места. След представенето в дисциплината 100 метра марш-парад, в неделя състезателната програма продължава в зала Арена Шумен. След новините, програмата на телевизия Шумен продължава с документалния филм на колегите Станчо Пенчев и Добромир Добрев «Времето на Войников», удостоен с наградата на Шумен в раздел «Фотография, видео и кино». Така се разделяме. Вие гледахте празничната централна емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер!